Вака се гледаме. Чекай малко си му послава. Ама чекай, значи шо ке викаме? Чичко Бошко. Чичко Бошко. Значи вака. А, добър ден, драги приятели и драги неприятели, ова се моите прекрасни други от театър. Бранко Атанасов, Ема Давчева, Изабела Пани и Стефан Меликов го знаете от предходното видео Мандела ефект, како и да е. Денеска решивме да правиме Чаби Бани челендж. Челендж. Шо да е, ама вместо Чаби Бани ќе викаме Чичко Бошко. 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 Финална рунда, тим А, Бранко Атанасов и тим Б, Стефан Милен. Ајде, айде, буби! Я да стоим. А, айде, айде. Чичко Бошко. Чичко Бошко.